Здравейте всички, отново е Спас и днес ще ви покажа една игра от Platinum Лигата. Както виждате, вече станах ранг 34 с следващата победа, която ще ви покажа. Сега отивам веднага в реплео и ще ви покажа играта, която играх веднага след като станах Platinum срещу Агоге. Той играе с Зерк, аз играя с Протос. Както виждате, той се спомня в долния десен ъгъл, аз съм в долния лев ъгъл. Аз играя с Протос, а той играе с Зърк. И той праща своя оверлорд да ме разкрива. Както правят всичките оверлорди. В момента той стимулира своята продукция на дрони в момента. Предполагам, че ще прави експанд точно на това място, както правят повечето добри зергове. Аз от моя страна знам, че вече съм в Platinum лигата и се отказвам да строя пилон тук. Вместо това ще си направя пилон тук с Forge, като ще се огради с две кули и гейтвей и ще оставя малко разстояние един зелот да ме пази. Това ми е моя план. В същото време той си праща една дрона да разкрива, да видя на какво развитие съм, а също така и своя оверлорд. В същото време той си събира ресурси и продължава да прави дрони. В момента, както виждате, той вече има две дрони повече отколкото аз. Той си стимулира своята икономиката, за да може да направи, нали, допълнителни бази, за да се, нали, в началото той няма да има никаква армия, но ще стимулира своята икономика и в по-късен етап той ще може да просто да направи една огромна продукция и да възстанови може да възстанови голяма продукция, в смисъл, нали, направи много единици, с които, нали, да ми пъшне. Както виждате тук, трябваше да макрирам моята проба малко по-добре, за да не губи толкова много живот, за да убия неговия работник. В същото време аз отвръщам на неговата стратегия да видя с какво се развива, затова си пращам този работник в неговата база. Тук неговата грешка е, че той в момента праща своя работник да би по моята проба и аз почвам да макрирам, да разгледам билда, на който той ще такова. Значи тази дрона по-скоро трябва да прави база. Не знам защо той не си пуска база, при положение, че има ресурсите. Вече си е пуснал, но това беше малко забавене. Както виждате, аз си правя един прокси пилон тук, за да мога да телепортирам армия, точно в горната част, ако искам да го компресирам. В същото време ще имам визия, ако той ще прави база, трета база тук, за да мога да отворна и аз с трета база, евентуално, ако той има развитие. Както виждате, неговия оверлорд вече в моята база, разкрива какво точно правя. Ще поеме малко един удараш от моята кула. В момента той има 14 работника, аз имам 15, така че икономиката ми, нали, в момента точно е абсолютно същата заради точно тази база. Неговата икономика просто ще направи един огромен ритник, когато се завърши тази база и той ще може да спами яко дрони. В същото време той направи много голяма грешка, защото остане работника ми не разкрит и ми дойде гениалната идея, при положение, че имам Forge Gateway. И той, виждам вече, че пуска трета база. Това означава, че той няма никакви пари, не направи никаква армия. Пускам две кули. Той всъщност не вижда първата кула и пилона, докато не пускам втората кула, извинявам се. И той вече напада с кралицата си. Но в момента той няма никакви кучета в зерглини в базата си. Праща един зерглин да бие тук. В същото време аз съм наспамил вече канани. Много жестоко. В момента той, нали, направил грешката на три бази без никаква армия. Кралицата му поема много голям демидж, кулата му, нали, беше, нали, канцел си, да си върни ресурсите, но дроната умря. От тук вече почвам компресиране от тази страна, да му затворя главната база и то остава де-факто с две бази, но той, не знам защо, но той прави канцел на тази база, за да си върни ресурсите и да прави две. Казва, че той няма да си губи времето и напуска, рейдж квитва и така печеля тази игра. Основните му грешки на този играч бяха, че той тръгва на три бази, нямаше никакъв скаутинг на оверлорди тук и тук, в тези два ъгъла.
Всъщност той имаше оверлорд тук на този ъгъл, но не знам защо не е последвал моя работник да го убие, защото това е много голяма грешка. При положение, че го виждам на 3 бази, това е безплатна победа, защо да не я взема, нали? И затова нацъках, нищо не ми косваше да нацъкам 3 кули с още един пилон и от тук може да си пусна гейтлъв и директно да се бия за неговата минерал линия. Това си е напълна негова грешка, че имаше такъв слаб скаутинг и се възползвах от това. Нямах намерение да пускам кули в базата му, както виждате бях тръгнал на втора база с стандартен 7 gateway rush, нали, с прокси rush. Смятах да си телепортирам 7-8 сталкера тук и почва да го харася на втората база, него е natural expansion. Но както виждате, той се предава и аз печеля играта. Надявам се, че това е харесало. Коментирайте отдолу и натискайте бутона лайк да ме съпортите. Ще се видим с вас следващия път.